Община Левски се намира в Северна България и е една от съставните общини на област Плевен. Община Левски е динамично развиваща се, устремена към постигане на ефективна и конкурентна икономика и по-висок жизнен стандарт за цялото население. И тук за втори мандат бе избрана Любка Александрова, която ни приветства с добре дошли. Това бяха 4 години на предизвикателствата за мен. Този мандат, който изтече, беше много интересен за мен, защото работата, с която се сблъсках и започнах да се занимавам, беше нова. Не напълно, защото преди това съм била общински съветник 2 мандата. Била съм председател на общинския съвет, така че работата на общината и на общинска администрация не ми е била чужда. В рамките на първата, втората година стремежа ми беше да изградя работещ екип. Тоест там, където в администрацията заварих слаби звена, от към административен капацитет, да го попълним със знания и умения, за да може наистина да върви работата. Защото моето огромно желание беше да не ваксаме пропуснато време за работа по европейски проекти. В една община като община Левски, където с възможностите на общинския бюджет не може да се ремонтира и поддържа общинската собственост, задължително трябва много силно да се работи по европейски проекти, а това изисква капацитет, отговорност, знания, умения, опит и още много други предпоставки. Единствената промяна по-сериозна е замяната на един от заместник-кметовете с нов човек, на който разчитам на младостта и на енергията. Болката ми за Левски са изчезващите от градчето и селата на общината млади хора. Липсата на алтернатива, липсата на поминък, който да ги задържа тук, защото винаги съм го казвала, тук има прекрасни условия за отглеждане на деца. Тишина, спокойствие, има училищна инфраструктура, която може да поеме много голям брой такива деца, които отиват в големите градове, където няма тази възможност, където те първа трябва да се градат и детски домове, и градини, и ясли. Търсим абсолютно всички възможни начини да привлечеме средства в рамките на общината. И какво имам предвид? И в водопроводната сфера имаме проекти за подмяна на водопроводи на села. Подготвили сме проект за пречиствателна станция и подмяна на 25 км водопровод и канализация в рамките на град Левски. Подготвили сме проекти за спортните съоръжения на града, спортна зала и спортен комплекс. Подготвили сме проекти за енергийна ефективност на цялата образователна инфраструктура. Това са училищата и детските градини на община Левски, защото в предишния мандат успяхме да направим енергийно ефективни само 2 детски градини. Подготвили сме проект за енергийна ефективност на болницата. Аз съм обещала на моите съграждани в рамките и в края на следващия, на този мой мандат, Левски да изглежда по друг начин, като община и въобще като населени места. И смятам, че имаме огромни шансове да го постигнем.